2 часа преди пладне, което време слънцето не беше ни удостоило още със своите лучи по причина на местоположението, поканиха се представителите да се събират за отваряние на събранието. Тие се наредиха двама по двама около масата във вид на колело начало с апостолите. По предложението на Волова, отварянието на събранието трябвало да се предшества от един водосвят или литургия, за да призовем Божията благодат в своите действия. На 14 април 1876 г. в закътаната планинска местност Оборище, недалеч от панагюрското село Мечка, е свикано събрание, което трябва да обсъди действията на предстоящото въстание срещу османската власт. Въпреки че България е разделена на 4 революционни окръга, подобно подготвително събрание е свикано само от апостолите на 4-ти революционен окръг с център Панагюрище, които със своята активност се очертават като бъдещи ръководители на въоръжената борба. Събранието в Оборище се провежда при строга конспирация. Пътеките към местността са подсигурени от караули, които пропускат само тези, които знаят паролата и носят необходимите пълномощни. Събират се 64 редовни комитетски представители от 55 селища в района на 4-ти революционен окръг, т.е. от Пловдивско и Пазарджишко, включително селищата от северните Родопи и Батак, Перущица, Брацигово, Пещера. Общата численост на дошлите в Оборище е много по-голяма. Близо 500 мъже, според изчисленията на очевидеца и летописец на тези събития Захари Стоянов, който нарича заседанията на Оборище Великото народно събрание. Събранието започва с разгорещени дебати за правомощията на апостолите. Фактическият водач на 4-ти революционен окръг Георги Бенковски иска от събралите се да делегират специални права на апостолите, сами да вдигат въстание, да назначават войводи и да се разпореждат, съобразно ситуацията в целия окръг. Част от представителите упрекват Бенковски в стремеж към диктатура, но в крайна сметка е удовлетворено желанието му за единоначалие при ръководството на въстанието. Исканите правомощия са гласувани и подписани от всички. Представителите на 4-ти революционен окръг обсъждат тактиката на предстоящото въстание. Въоръжената борба срещу поробителя не трябва да се свежда само до изпращането на чети в Балкана, защото това ще позволи на османското правителство да представи бунта като спонтанни разбойнически действия. Затова е решено въстанието да бъде повсеместно, освен мъжете в него да участват жените, старците и децата, като изоставят селищата и се съберат в специални пунктове. По този начин е трябвало да бъде привлечено вниманието на Европа към теглилата на българите в Османската империя. За център на въстанието в 4-ти окръг е избран Панагюрище, където трябвало да заседава военния съвет, изпълняващ функциите на ръководен център на въоръжените действия. На втория ден над Оборище се излива пороен дъжд и заседанията са прекратени. Специална комисия продължава още 2 дни в Панагюрище работата по подготовката. Всички са в очакване на бунта и никой не подозира, че от Оборище ще тръгне и предателството. Изпратения като представител на пазарджишкото село Балдило Ненко Стоянов издава на османските власти в Пазарджик, че в района се подготвят въоръжени действия срещу султана. Разкритията, последвали от това предателство, са причината въстанието да избухне 11 дни по-рано от насрочената дата. След освобождението в историческата местност Оборище е поставен паметен знак с имената на всичките 64 участници в събранието. По грешка сред тях е изписан и Ненко от Балдило. Но когато е разкрито неговото предателство, името му е заличено. Поколение след поколение дошлите на поклонение в Оборище задълбаели мястото, където е било името на предателя, защото за него не може да има място до мъчениците на българската свобода. Тия депутати, избрани и назначени под кюшетата и плевниците, аз ги обожавам 100 пъти повече, отколкото днешните белоръкавични депутати, които докато се изберат, подават и чест и съвест, които не народът избира, както тия обичат да казват, но техните безсъвестни лъжи и подкупвания. Моите оборищки депутати